Здравейте! Аз съм Зорница с 12 причини защо диетите се провалят и няколко полезни съвета. Първата причина, въпреки че не са подредени по важност, е започвате всичко наведнъж. От утре, от понеделник, от другата седмица, другия месец или от нова година спирам всичко сладко, мазно, газирано, глутен, казеин, млечни продукти. Проблемът е, че поставяте организма и психиката си много рязко в шоково състояние. Вчера сте консумирали всичко, днес не консумирате нищо, ще ви трябва цялата ви воля, за да мислите какво не трябва да правите. И проблемът е точно това, че си мислите какво не трябва да правите. Забраненият плод е най-сладък. Рано или късно напрежението, под което сте, ще направи издънка. Ще се пресегнете към шоколад, към нещо любимо и вкусно, и защото сте чувствали лишения, може дори да се опитате да наваксате наведнъж, като се нахраняте, буквално като се натъпчете. Съветът и решението тук е да започнете бавно и постепенно. Може да си съставите план или да действате по интуиция и усещане. Например, първата седмица може да заместите всички сладки напитки с домашна лимонада с малко по-малко захар. Когато мине достатъчно време, вие няма да приемате това като лишение и може да преминете към другата стъпка, например да замените нещо сладко с плод. Втората причина е, че приемате съвети от неправилна категория хора. Например, сте зряла жена и приемате съвет от тинейджерка, или зрял мъж и приемате съвет от тинейджер. Децата, тинейджерите, много младите хора в общия случай имат бърз метаболизъм и дори да направят малко неща или нищо особено, просто да коригират малко диетата си и да се движат малко повече, ще имат бърз и видим резултат, за разлика, например, от един човек след 30-те или 40-те си години. Отслабването и връщането на формата след раждане също е в една особена категория. Не може да приемете съвет от 17 годишно момче за как да отслабнете след раждането, защото хормоните са съвсем различни, бушуват по съвсем различен начин и водят до различни промени в неговото тяло, неговите хормони и във вашето като нараждала жена. Тук препоръката ми е да потърсите съвета на човек, който е във вашата категория. От същия пол, долу-горе на същата възраст, същата или сходна структура на тялото и навици. Или, разбира се, на професионалист, който има задълбочен поглед върху останалите категории. Търсите чудодейни хапчета, прахчета, храни или напитки. Много от тези магически средства за отслабване вървят с инструкции за употреба, в които пише, че освен да приемате това хапче, прахче, храна или напитка, трябва да увеличите приема на течности, да ограничите калориите до определен брой, например 1500 калории на ден, да увеличите движението и да тренирате 3 пъти седмично. Истината е, че ако използвате само съветите, без прахчето, ще постигнете същите резултати, както и с него. Имате очаквания за светкавичен резултат. Да, вярно е, че може да свалите няколко килограма от течности в тялото си, ако, например, не ви достига съвсем малко, за да закопчеете ципа на рокля за важен повод. Минус 30 килограма за един месец. Дори да е истина, това е по килограм на ден, кожата не може да реагира толкова бързо и ще увисне по такъв начин, че може да бъде коригирана само с операция. Правилният и здравословен темп на отслабване е около килограм, килограм и половина до 2 на седмица, ако имате малко повече, или това са между 4 и 8 килограма месечно, за да нямате светкавичен йо-йо ефект и за да задържите постигнатото. Влизате в крайности, например екстремен калориен дефицит под 1200 калории на ден. 1200 калории са ориентировъчният калориен минимум. Това е минимумът енергия, необходима на тялото ви да функционира, да се движите, да дишате, сърцето ви да изпомпва кръвта. Този минимум е различен за всеки, изчислява се, но ако паднете под него, организмът ви казва, а трябва да се спася. Тук влизаме в екстремни условия, затова забавя метаболизма. С забавен метаболизъм това означава, че след като започнете да се храните нормално след края на диетата, ще напълнявате по-лесно дори при същите количества храна, които сте консумирали преди диетата. Тук съветът е да създадете хранителен калориен дефицит, но умерен такъв. Не влизайте в крайности, не падайте под минимум. За сметка на това увеличете движението, за да изгорите повече калории. Говорейки за изгаряне на калории, следващата грешка е: сега ще изям тази вафла, шоколад, сладолед и после ще го изгоря във фитнеса. Уверявам ви, че е по-лесно да не изядете нещо, отколкото да се опитате да го изгорите.
да не изядете един сладолед, отколкото да тичате един час за него. Ако все пак много искате лакомство, първо го изгорете, а после се наградете. Искате да отслабнете или сте на диета с погрешна мотивация. Например, да впечатлите или да се харесате на някого. Единствената правилна мотивация е да го направите за себе си, защото вие искате да се чувствате добре. Така дори външните стимули и мотиватори да изчезнат, вие ще продължите и няма да се отклоните от целта си. Не приемате достатъчно вода. Това е изключително честа грешка. Организмът ви стопира отслабването, защото е дехидратиран. Допълнително да приемате течности, но течностите не са вода. Течност е, например, някаква газирана напитка, но в нея има толкова захар, че е невъзможно да отслабнете. Да, не консумирате вода, но консумирате течности. Те обаче не са равни. Течностите могат да бъдат и сладки напитки. Ако грубо пресметнем, че на 100 мл има 10 грама захар, за една бутилка от половин литър вие консумирате 50 грама захар. А ако консумирате не половин, а 2 литра такива сладки газирани или енергийни напитки на ден, се получават 200 грама захар, или това е повече от 7 пъти дневната норма захар. Трудно бихте отслабнали при такива количества захар, не само заради калориите, които носи тя, но заради инсулина. Инсулинът е хормон, антагонист на растежния хормон. Целта на инсулина е да складира запаси енергия, или с други думи да превърне захарта в кръвта ви, гликогена в мускулите, да ги превърне в мазнини. Растежният хормон помага за изгаряне на мазнините, но той не се произвежда, когато в организма ви има инсулин. Опитайте се да пиете вода, чешмяна, трапезна или филтрирана, грубо по около 30 мл на килограм тегло. В плодовете няма рафинирана захар, но все пак има захар. Плодова такава, която отново води до скачане на инсулина и ефекта, който обяснихме преди малко. Препоръката е да заместите плодовете или поне част от тях с зеленчуци. Една свежа комбинация са нарязани ивички, моркови, шушка, някои обичат и целина, потопени в, например, кисело мляко с малко лимонов сок и кол. Не спите доста. Когато сте недоспали, организмът се опитва да си набави тази енергия, която му липсва, защото не е отпочинал, като търси повече храна. И вие сте гладни, ядете, за да се опитвате да се държите будни. Става машинално, понякога дори не усещате вкуса на храната. Препоръката е, ако е възможно, опитайте се да си дадете повече почивка. Това не значи непременно 8 часа на вечер, някои имат нужда от 6, други от 9. Имате дефицит на витамини, минерали или микроелементи. В днешно време е изключително лесно и сигурно 100% от хората имат дефицити, не само заради диетата, която имаме, пълна с преработено брашно, с много сол и много захар, но и заради това, че дори плодовете и зеленчуците не съдържат същите количества витамини, каквито са съдържали, например, преди 40. Тогава размерът на пласт хумус е бил един, сега е значително по-малък и някои казват, че 50% или дори 60-70% по-малко витамини има от тези, които са отчетени и описани и които използваме за справка. Ако имате дефицит на витамин D, повече от 75% от хората имат, ще сте склонни да трупате мазнини около талията. Ако не приемате достатъчно магнезий, може би постоянно ще ви се яде шоколад, за да се опитвате да набавите от какаото. Ако не приемате достатъчно хром, ще ви се яде много сладко. И последното, но може би най-важно, е, че търсите диета, а не промяна на начина на живот. Диета се разбира като ограничение в храненето за определен период от време, за да можем после да се върнем към предходния си начин на живот. Това обаче ни обрича на йо-йо ефект и води до това, че всяка следваща диета води по-бавно до по-малки резултати и по-бързо до връщането на предходното стартово тегло. Препоръката е да започнете да правите промяна в стила и начина си на живот плавно, постепенно и така, че да ви е комфортно. Когато ви станат навик и втора природа, няма да им обръщате внимание, няма да усещате лишение и психическо напрежение.
Благодаря ви много, че гледахте това видео. Вярвам, че информацията в него ще ви е полезна. Ако вие имате още наблюдения защо диетите се провалят и имате опит и съвети, които искате да споделите, напишете ги в коментарите по-долу. Ако харесвате канала и искате да ме подкрепите, дайте ми палец нагоре. Абонирайте се за нови и разнообразни видеа. Ще се видим отново в следващото видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!